една от най-естествено красивите моделки и инфлуенсърки, които аз лично съм виждал. До мен е Бояна Маринова. Много ти благодаря, че прие поканата да вечеряме заедно. Аз благодаря за поканата. Много ми е приятно и благодаря за хубавото представяне. От толкова дълго време се каним с Бояна, нали, да се срещнем, но все нещо се получава, но този път, понеже много ми хареса Селави, реших да заведа отново тук. И аз много го харесвам, този ресторант. Ще кажеш ли какво има пред теб за хапване? Да. Това е моето любимо ястие тук в ресторанта. Дърпано свинско с чедър и картофено пюре. Тук имаме от любимите ми пържени картофки уеджис с пармезан. И между другото това не знам какво е, което са ни сложили, което е като сос. А тук имаме, кюфтенца. Трябва ти да кажеш, да. Ами... телешки са според мен, телешки кюфтенца с уникални уеджи картофки, които да, изглеждат брутално. Това е паниран калмар, който вътре най-вероятно е пълен. Сега ще видим, като го разрежем. Ти как си с салатите? Искаш ли да пробваш? Не, не искам. Защо? За моите инстаграм последователи не е нещо ново, което ще кажа сега, но аз не ям плодове и зеленчуци. Кай, честно. Леле, ти ме съсипа. Салати не ям, просто защото нямам такъв ензим. Това е нещо, което хората по принцип винаги така реагират. Даже имам много приятели, които казват, о, стил си лигавил, айде яш полезна храна. Аз не се лигавя, просто наистина не мога да ям плодове и зеленчуци, тъй като нямам този ензим. И съответно, даже само от миризмата ми се гади. Картофа винаги ми е нещо хиперлюбимо, така че започвам с картофките. Аз и започвам с моето любимо свинско, с картофеното пюре. Бояна, картофите са уникални, имат трюфел. Трюфел ли имаш? Да. Сега ми кажи, че и трюфел не ядеш. Не ям. Има ли кедрови ядки? Всичко е бомбастично. Аз искам да опитам пастата, която е... всъщност от какво е, ти знаеш? Разбрах, че са талиатели с... морски дарове. С скариди, нали така? Да. Аз много обичам скариди. Морски дарове много обичам. Директно си взимам и аз. Затова азиатската кухня ми е много любима. Скаридата е хубава, сега оставай да ви. Вау! Приятели, аз както винаги... Пак ли има трупа вътре, можеш ли ми кажеш? Не. А това е черен пипер, или? Не знам, но са адски добре вкусени. Много спори. Много ми изкушава дърпаното свинско с картофеното пюре. Повече пюре и повече чедър. Пикантно е. Не е пикантно. Не има сос барбекю. Искаш ли да разрежем този калмар? Вече май си имам много любимо ястие тук. А можеш да разбереш какво има в калмара? Аз не. Месо. Това е месо. А това е surf and turf. Кюфтета ядеш ли? Ако няма лук, имах да нос. Сега ще разбереме. Най-вероятно нямат. Имат 100%. Сега ще пробваш. Представете ли си сега да има? Аз кюфтета без лук, по принцип, не съм виждала, освен тези, които аз си правя вкъщи. Има ли? За мен има, но са адски вкусни. Добре. Има, да. Айде. Но за тук. Пасата е брутална. Пастата наистина е брутална. Уникална. В комбинация с салатата, която ти няма да ядеш и тя остава единствено и само за мене, е зверски. Ние не спряхме да бъдеме в тая чиния, обаче е много вкусно. Боже, как говориш, имам чувство, че на моменти не вечерям с Бояна Маринова, нали, нищо лично, но имам чувство, че вечерям с кметицата на София или с председателката на Народното събрание.
Но ти имаш по-добър, иска си по-добра артикулация от тях взети заедно. Сега е мъж, де, нали, но преди бяха жени. Благодаря. Това не съм го очаквала като комплимент. Да, наистина, аз се чувствам като... Аз го приемам като комплимент да съм комедицата на София. Бояна, доколкото знам, е в един от сериалите по нова телевизия. Точно така, Лъжите в нас. Се казва сериала. И от 8 часа. Каква е лъжата? Лъжата е много голяма там. Но не мога да кажа каква е. От малка винаги съм била артистично дете и ми е било интересно. Не мога да преглътна. От много... Не... Гледайте ме от 8 часа по нова телевизия в сериала Лъжите в нас. Да се изрекламирам в твоя профил.